това ли е най-щастливата вечер в живота? Ами, мисля, че да. Мисля, че да. Може би самия развой на матча повлияха по някакъв начин. Публиката, която беше чудесна и ни подкрепеше през цялото време, емоцията беше пълна. Братите видяхте какви бяха инфарктни. Хубавото е, че накрая успяхме. Имаше разписване в отбора след ранния гол, след 2-0 за Лацио? Определено след първия гол отбора беше доста скован. То се виждаше през цялото първо полувреме. Доста грешки не правихме. Много често си играеше назад с вратаря. Просто твърде рано стана гол. И второто полувреме така влезнахме по-добре, но пак ни вкараха ранен гол. И в някаква степен ме притесни, че може това да ги обезвери. Хубавото е, че се върнаха с гола с Безиак. После като изравнихме, ми се строиха минутите много. В един момент ни поведаха, вече минутите бяха прекалено малко за промяна. А пък като изравнихме, вече 3 минути ми се сториха, не знам колко час. Какво е начало да горето този Европоход до този момент? Еми много, мисля, че много неща научи. Много неща, какво да ви кажа... Най-вече научихме, че може да се противопоставяме на отбори, които са с по-класни футболисти, с по-голям бюджет, нации, които са така в футбола са някакво име, а ние си така се противопоставяме. Възможно е и да загубиме, но това, което ми харесва, че не губят увереност, напротив, показват характер и се стремат да променят статуквото на терена. И днеска се получи. Това е пътя просто за така за развитие на един отбор. Въпреки еуфорията в момента, как си обяснявате тези фенове, които придоха на стадиона тази вечер, български фенове? Еми, не искам да го коментирам, какво да ви кажа. Всеки си има право на някакво. Лошото е, че ние сме българи първо. Аз така го разбирам. Независимо след това сме фенове на който и да е отбор. Но хубавото е, че огромната маса от хора, които бяха, те бяха дошли да ни подкрепят. Ние сме един отбор от провинциите, играем в София и те дойдоха добронамерени през цялото време. Ние така чувствахме една великолепна подкрепа, за която им благодаря. Господин Кирил Домочев заяви, че е изтощен физически, т.е. не физически, а психически. Вие как се чувствате? Не ме питайте в момента. Първите 15 минути са в лекалната. Обикалях като... И аз не знам като какво обикалях и не можех да повярвам. Наистина беше много сладък момент и така... Сладък момент не живявам. Имаше ли момент, когато изгубихте надежда? Ами не, чак надежда не съм. Определено при 2-0 малко или много се притесних, че може и матча да си отиде. Това беше може би преломния момент. А след това всеки един момент се таях някаква надежда, че въпреки че стана 3-2, че може да се върнем в матча и успяхме. Самия факт, аз тогава вече и рискувах, сменях един централен защитник, пуснах нападател. И хубавото, че той пък вкара. Точно при 2-0 Лудогорец заигра своята игра в своя стил и тогава дойдоха и головете. Възможно ли е да се задържа по-дълго и Лудогорец да демонстрира точно своя характерен стил? Да, вижте, трябва все пак да отчетем и факта, че срещу нас стои Лацио. Това е един отбор, сериозен отбор, а не отбор от българското първенство, без да подценявам българските отбори, където и противодействието е доста сериозно и в един момент не можеш само да управляваш и ръководиш играта и много често се случва и други отборите трябва да умееш и да се защитаваш. Учиме се, освен че се учим и така голяма степен се научихме и така растеме наистина като отбор. Валенсия как ви звучи? Имате ли сили да се... Ми Валенсия е сериозен отбор. Как да кажете, преди колко 20 дни биха Барселона. И ясно е, че е изключително труден матч. Лошото е, че така няма да мога да речите на двама футболисти, Моци и Златински. Дяков се връща. Дяков се връща, но... Доколко това е. Всеки един футболист, който има някаква основна роля в отбора, липс, така, Дяков, той все пак не е капитана и умее така да успокоява вътре играта, по този начин успокоява и самите футболисти,
Може да ни е липсвал, но аз съм изключително доволен и от Златински, и от Фабио Спини. Може ли да се каже, че Лудогорец до някъде си свърши работата в евротурнирите и мисията и целта поставена до този момент? И от тук нататък каквото и да се случи, вече няма да има никой право да укори отбора. Ами да ви кажа честно, извинявайте, това са постоянни, само да ги изключи. Ще си звънна след малко. Ами, да ви кажа честно, ние можеше днес и да отпаднем. Можеше, така се развиха нещата, можеше да отпаднем и с 3 на 2. В никакъв случай аз нямаше да съм недоволен от футболистите. Напротив, ще да бъда горд, че те стигнаха до една сериозна фаза. Опитаха се да направят всичко възможно и в никакъв случай, напротив, ще да се чувствам горд от тяхната игра. Сега ще се чувствам два пъти по-горд, че един италиански отбор се умяха да преодолеят при негативен такъв резултат и показаха, че са, за мен са герои. Този мач са герои. Колко важна е ролята на феновете, на публиката? Огромна. Огромна. Ние просто бяхме особено така и имаше един лош момент 2 на 0, когато публиката не спря да ги подкрепи, което е много важно за един футболист, тъй като той се чувства по-уверен и прави всичко възможно така да промени по някакъв начин негативния резултат. Публиката много ни помогна, изключително много. Има ли класа този отбор на Лудогорец за участие в шампионската лига? Еми да не прибързваме. Значи по принцип със сигурност се представяме много по-добре, отколкото ако се бяхме класирали след, да кажем, след база отстраняваме някак случайно. Тогава. Са определено вече така, добихме тази международна рутина и определено по-добре ще така се представяме срещу каквито и да отбори.